Мале хора, няма да повярвате какво ми се случи вчера. Значи, отивам до магазина, минавам през парка и гледам някакъв олигофрен с малко бебе кученце. То беше толкова сладко. И той тапак седи и го дърпа. Кучето се дърпа. Той седи и го дърпа. Направо беше отвратителна гледка. И аз не знам какво да направя, нали? И тръгвам към него. И започнах да му се карам, нали? Какво правиш, бе? Какво правиш? Престани, не виж какво правиш на кучето. Това само седи и ме гони, там ми вика, махай се, как ще ми кажеш ти какво да правя с кучето ми? Аз, нали, по-малко съм от него сега, оплаших се. И гледам някакви две момчета седят отстрани на една пейка и викам, ще им помогнете ли? И те, съжалявам, ама ние няма да се биеме с те, за да не си докараме проблеми. И аз викам, гати, мъжете сте, а поне ще ми дадете ли телефон с оба на 112 да направим нещо? И те, човек, ми викат, ти нормална ли си? Какво ще направя 112? Арестих глупости сега. И аз не знах какво да направя. А то, докато говоря с те, докато се обяснявам, вече беше тръгнал направо. Не мога да повярвам как съществуват такива хора. Така че, кажете ми наистина долу в коментарите, какво бихте направили, ако сте на мое място.